Здравейте, аз съм Криптотан. Днес ще разгледаме в DeFi Llama как да видим кои вериги са истински, кои имат бъдеще, нали? Как можем да разберем. Това не е препоръка за покупка или продажба, това е моят видеоканал, който се записвам нещата, които правя в криптоцикъла. Дали ще загубя пари, ще загубя. И затова не ме следвайте. Значи, тук как започваме? За да видим кои вериги са силни, нали, имат силни основи, нали, силни корени. Като дойдем на DeFi Llama и тук са ни наредени веригите по TVL, нали. И тук хубаво е да дойдем. Аз как правя, нали? Аз идвам тук и гледам приложенията, които има и колко TVL има заключен, нали? Тук вижте има 20, например гледам до 100 милиона. Къде са 100 милиона? Докъде има 100 милиона заключени? И ето, давам надолу. Това е на Ethereum. И ето. Тук. 92 приложение, което, нали, има 100 милиона. Това означава, че в самата верига парите са разпръснати. Нали? И е хубаво, нали, в колкото повече приложения, нали, не са концентрирани в едно-две. Идваме на Solana. Solana, ето. Къде са 100 милиона? Къде са 100? Ето, 100 милиона са тук до 25-то място. 25 приложения, нали, имат по 100 милиона и отгоре. И тук на BSG-то, на Binance веригата, тук пак същата работа, 100 милиона до къде са, ето, тук до 14 приложения, нали, имат 100 милиона. Нали, по биткоин тук. Той тук е до 10-то. Трон, вижте сега тук какво става. Трето. Това не е както трябва, нали. И надолу вече са 50-15 милиона. Нали, вижте, 3 приложения държат всичкото заключено тук. Base. Къде са 100 милиона и тук. До 10-то приложение. Плазма. Осмо приложение. Арбитрум. Ето 10-то. Hyperlink. 9-то. И така нататък. Стигнахме тук до края да ги видим. Avalanche. Дивизия е тук до 4-то приложение. Нали, тук демек приложенията са слаби. Основата е слаба. Тук 6 приложения на Polygon. Нашия Aptos да видим. И тук работа е плачевна и тук. До 3 приложения. Така може да оцените, нали? Така аз оценявам веригите, нали, дали има перспектива пред тях. Сега се сетих да видя Космос.
3 приложения. Тя тук системата е друга стейка, ама пак как да е. Това е за това видео.